Здравейте! Вие сте с рубриката Fit Lady с мен, Ваня Висарионова. Всяка седмица споделяме с вас видеа с тренировки. Можете да избирате между различни комплекси за събуждане, за раздвижване, за сила и също така ще има по едно бонус видео с рецепта за повече енергия и издръжливост. Днес в това видео ще ви покажа един комплекс за раздвижване и по-точно за раздвижване на врата. Вярвам, че много от вас са схванати и с удоволствие ще направите този комплекс с мен. Настанете се удобно, може да сте седнали на стол, може да сте прави, може да сте на земята, както ви е удобно. И първо ще направим един тест. Хубаво изправете гръбначния стълб. Представете си, че се една невидима нишка ви изтегля нагоре към тавана и от тук завъртете главата на едната страна, на другата страна и вижте, първо усетете колко е схванат въобще целият врат и вижте какво можете да видите зад вас, когато се завъртите наляво, когато се завъртите надясно, какъв е обхвата на движение на врата. След което поставяме ръцете върху раменете, кръстосани, повдигаме лактите на височината на раменете, главата и торса през цялото време сочат напред, а ние усукваме с издишване гръдния кош наляво-надясно, но главата е напред. Нека да го направим 10 пъти, по 5 на всяка страна. Главата не я мърдаме. Усукваме само гръдния кош. Седем. При усукването издишваме. 9. Последно. Отпускаме. И сега отново. Хубаво издължавате врата нагоре към тавана. И с издишване отново поглеждаме назад и би трябвало вече, дори само след това усукване на гръдния кош, да виждате доста по-далеч зад вас. Продължаваме с упражненията. Отпускаме брадичката към гърдите. Ръцете може да ги оставите върху бедрата. И от тук раздвижваме врата наляво, надясно. Правиме полукръгчета пред тялото. Главата е надолу, след което лявото ухо отива към лявото рамо. Главата надолу, дясното ухо към дясното рамо. Бавно, без да бързате. Още 5. Ще направим колкото може по-напред и надолу. Отпускайте брадичката. Все едно искате да си докоснете гърдите, гръдната кост. Последно. Отпускаме отново брадичката към гърдите. Поставяме ръцете на врата. Лактите са прибрани. И леко натискаме надолу. Така че да се усети по продължение на целия гръбначен стълб разтягането и задържаме за 5-6 дълбоки вдишвания и издишвания. Още един път вдишваме, издишваме дълбоко. Първо отпускаме ръцете, след което отново леко раздвижваме врата наляво, надясно. Не бързайте да се изправяте. Добре, изправяме главата. Отново, първо си представяме една невидима нишка, която ни изтегля нагоре. Лявото ухо го навеждаме към лявото рамо и слагаме лявата ръка, без да натискаме, само за тежест,
като в същото време изнасяме дясната ръка тук в страни и съзнателно избутваме рамото далеч от ухото. Искаме да увеличим разстоянието между рамото и ухото и леко натискаме с палеца назад. Усеща се много приятно разтягане в рамото и тук нагоре във врата. И задържаме отново за 5-6, може и повече вдишвания и издишвания. Още един път вдишваме, издишваме. Отпускаме първо дясната ръка, махаме лявата, главата отива надолу и я завъртаме на другата страна. Дясното ухо отива към дясното рамо. Слагам дясната ръка отгоре, лявата я изнасяме. Съзнателно избутваме рамото далеч от ухото и леко натискам с палеца назад. Правим дълбоки вдишвания и издишвания. Още два пъти вдишваме и издишваме. Отпускаме първо ръката лявата, след това дясната, брадичката отново надолу към гърдите. Правим няколко полукръгчета долу, малко да отпуснем врата и раменете. Изправяме главата, нека още един път да направим теста с поглеждането назад. И вижте дали е още по-голям обхвата на движение. Дали е още по-голям обхвата на движение или може би просто по-лесно усещате самия врат да се движи наляво-надясно. Сега ще отпуснем главата назад, докъдето можем и надолу. Ако има болка, когато отивате с главата назад, може леко да си помагате с ръцете. Назад вдишвам, напред издишвам. Ако няма болка, ръцете са върху бедрата. Максимален обхват на движение на главата напред и назад. Сега ще задържим в задната позиция. И както сте задържали в задна позиция, ще изнесем долната челюст напред. Това ще доведе до много хубаво и приятно разтягане ето тук в предната част на врата. Значи отпускаме главата назад и изнасяме челюстта напред. Аз спирам да говоря, защото не мога да говоря в тази позиция. Задържаме за 5-6 дишвания и издишвания. Изправяме се. Много приятно разтягане. Може би го усетихте една идея по-силно, ако досега никога не сте го правили. Отново леко раздвижваме главата наляво надясно. Започва се по лесно и по-послушно да се движи врата. Надявам се, че го усещате и вие. И за финал едно много приятно упражнение. Вдишваме, като максимално повдигаме раменете към ушите. Все едно казваме, ми де да знам. Вдишвам, издишвам, отпускаме. Вдишваме рязко, издишвам, отпускаме. При издишването искате да издишате и да ви улекне на врата, на раменете. Още два пъти. Последно. Последно.
Отново отпускаме брадичката към гърдите. Раздвижваме леко врата наляво, надясно. Възможно е при дълбокото вдишване и издишване леко да ви се завие свят, да не си помислите, че само на вас ви се случва. Не. Ако отдавна не сте правили дихателни практики, нормално е да ви се завие свят. Нищо ви няма. Добре, последен път тестваме да видим назад, докъде стига врата. Ехе, чудесно. Надявам се, че и вие сте усетили разликата. Това беше всичко за днес от мен. Благодаря ви много, че се включихте в тази практика. Надявам се, че се усещате много добре раздвижени. Следващата седмица очаквайте ново видео с рецепта за сила, енергия и красота.